Здравейте хора, аз съм Дуан и ако ви звуча все едно ми е писнал да правя този клип, то напълно сте познали. Трети път го снимам. За трети път. Почна ли наново да го снимам, няма да го снимам никога. Това е идеята. Идеята е, че играем Roblox. Идеята е, че няма да правя повече видеа, които не харесвам, ще правя само видеа, които харесвам. Идеята е, че тръгнах да казвам в новия клип, че по-гадното от това да правиш различен контент е да правиш един и същ контент. Като говоря, примерно, да играя само Fortnite. Канала ми ще умре бързо. Защо? Не го казвам, защото играта е мъртва, защото играта е скучна, защото играта това. Казвам го, защото да снимаш на едно и също да умръзва след седмица, месец, дори година. Дори да е на най-любимата ти игра на света, умръзва. И на човека умръзва, и на виларите умръзва, и на всички умръзва. И затова не набивам едно и също на света. Не искам да правя видеа, които други хора правят. Ще правя това, което аз искам. Не това, което Готика 47 прави. Примерно да кажем, Готика 47 днеска качи Fortnite. Да, и аз закачвам Fortnite. Няма да стане така. Аз ако съвладеех толкова много от другите хора, този канал нямаше да съществува. И 180 човека нямаше да се кефят на контента ми. Защото аз смятам, след като 180 и няколко си човека са абонирали за моят канал, то или им харесва, или си нямаме идея. То задължително им харесва контента, който правя. Защото ако не им харесваш, аз нямаше да правя по 60, по 30 гледания на клип и нямаше да съм толкова известен, колко съм сега. Не, че съм нещо много голям, някакъв най-известния, не. Само съм най-неизвестния. Ако трябва да го убием, аз съм сигурно никой. Сигурно никой не ме познава, никой не ме знае. Но, така е. Спираме да правим това, което не искаме, почваме да правим само неща, които искаме. Едно от тези неща е Roblox. Roblox, но задължително Roblox. Ама не Roblox, който не му интересува, а Roblox, който всички решим. Не което сам реша, не което вие решите сами. Ще ви давам да решавате, ще пускам на какво Roblox да играем. Но то няма да е само това. И да знаете, никога няма да правя нещо, което само аз искам или само вие искате. Ще правим съвкупност, ще правим неща, които и двамата искаме. И вие да ви харесват, и на мен да харесват. На мен ще ми харесва да правим Roblox видеа. Затова ще ви питам. Сега. Отговорете ми, моля ви хора, които гледате този клип. Отговорете ми, какви видеа искате? Честно. Ако искате Майнкрафт, има Майнкрафт. Ще направим Майнкрафт видео. Няма да е края на света, ако направя едно Майнкрафт видео. Или няма да ме интересува, ако някой ми каже: ти копираш пакта. Те правят Майнкрафт видео и ти правят. Не, моите Майнкрафт идеи са много по-различни. Примерно, имам идея да качвам как строя. Нали? Защото много ми липсва една поредица на Анди Студио. Когато строяха неща, много ми липсва. Затова искам аз да направя такава поредица, в която строя неща. Но не е бейсик нещата, като построя къща и да направя най-лесната къща в целия свят. Не. Ще правя къща, която на мен не ми харесва. И ще става малко бавно и няма да скипвам от процеса, защото скипнали от процеса се загубва всичко. Няма да съм Анди 2, да скипна половината клип, от 50 минути да го направя една минута, защото не искам хората да гледат как строя къща. На някои хора им е забавно да гледат как, примерно, аз строя къща. На някои хора им е забавно. На тези, които не им е забавно, нямам проблем. А на тези, които им е забавно, ще виждат такива неща, ще качвам самия клип, нали?
ще се опитвам да правя хубави клипове. Максимално добре ще ги правя. Максимално, по възможност. Иначе аз няма как да влезнат в YouTube да направя YouTube клипче за 2 часа и то да е най-якото нещо на света, да няма по-добър клип. Няма да стане това никога. Защото веднъж избухнах, спрях да качвам, защото хората просто сигурно едва ли не да кажат, че на мен ми писна от хората да ми казват не прави YouTube видеа, няма да ти се получи, стига вече с това, вече няма. Оправите се, който не иска YouTube видеа да се оправи, да ни гледа. За първи път убивам в този епизод. Това е постижение, затова трябва да се абонирате, да гледате, да харесате клипа, за да събере гледания, за да спонсорираме така вземането ми на микрофон и стигането до 1000 абоната. Защото съм сигурен, че сега вие умирате, защото аз се чувам ужасно. Сега, почнем да си говорим за играта. В момента се опитвам да избягам, за да си взема дагер и ако ми кажете, че ама ти си много наблизко, аз ще умра. Как ме би през 3 км, един бог знае. В момента и идеално, перфектно, честито убима. Но това не е проблем, защото вече и това спаунва емералди и всичко и дали не е време да си купим първия, втория аксолотъл, скупим едно дагерче, да видим какво ще, да скупим и даже и третия аксолотъл му вземем даже. Живот вече имаме всичките почти аксолотъли. Другото е, че ще скупя фарболи, защото те са силни. Те трошат, те бият малко демидж, но са яки. Аз искам да правя неща, които ще ви харесат на вас и искам да имам лъскави експлозии в видеото. Да имам експлозии в видеото. Великата кола от Тесли, тук има 3 Тесли. Ако се чудите какво правят Теслите, ами бият демидж, ако се доближиш до тях. Бият доста демидж. Ай, телепортнаха се в базата ми. Проблемче. Но ние имаме Тесли и бета аларм даже. Как не? Не. Слизай от тук. Я разлизаш тук. Махна се. Слезна, умря. Ама ни щупи всичките Тесли. И това е проблем. Щупят ли всичките Тесли, означава ужас, проблем голем. Ще се дигна хелта, защото това фореджване на бронята дига и хелта. Защото аз нямам никакъв хелт. В смисъл, аз ще умра, имам само 180 хелта. Те вече имат по 1,500,000. Имам някакви емералди. Сега не като да немам. Купуваме фарболи. Нямам пари за Тесла. И нямам пари за TNT. Идеално. Но имам 6 емералда. Събирам емералди. Фонда е за диамантена броня. Аре бе, едно емералдче. Едно единствено ми трябва. Псителство имаме. Диамантена броня. Имаме 5 теслички. Защо? Защото теслите пазят легло. То си мисля, че ще ни напада. Така ли мислиш, бе, приятел? Аз защото не мисля. Я чао. Добре, малко мълчах, но общо взето ме нападнаха, почти ни взривиха всичките Тесли, даже всичките. Аз се опитах да ги взривя, не се получи, но се ставам на бос.
който бос ми дига демидж, дава ни емералди и това означава живот. Аз имам диамантен дагер и то сме изхвърли на майнас и райна. И умряхме. Извинете за обидата. Лоби. То тук направо нямаш с кой да играте. Всичките наляво, надясно, напреде, назаде, нагоре, надолу, навсякъде. Никой с мене. Никой не се прегрупира. Аз целя не става просто на телефон. Бето Арси е ужасно. Но просто ми харесва играта. Да видим колко време е всъщност клипа. 10 минути. Ще го оставим 10 минути. Ще снимам две различни видеа на две различни игри. Обърках се. Айде и ще направя и шортове, защото ги харесвам. Чао!